Здравейте, приятели! Казвам се Кирил Груев и днес съм отново пред вас, за да продължа темата от миналия път. Аз съм основател на школа Шепот. Школа Шепот означава школа есенциална психология, осъзнати трансформации. Темата е свързана с живия календар. Миналия път засегнахме какво означава това. Днес съвсем накратко. Според нашите търсения, ние живеем извън времето и пространството, закачени за матрицата и живеем схематичен живот. И часовника, и календара са живата матрица, която ни каптира. Според нас, живия календар е свързан с новолунията и пълнолунията. И ако напаснем календара си спрямо тях и часовника си спрямо астрологията, направил съм конкретни изобретения в тази посока. Ако направим и напаснем календара си спрямо планетните цикли, ние ще имаме съвсем различен живот. Както казах, темата е живия календар и сега искам да споделя с вас една изключително важна, езотерична, окултна информация. От края на 2011 година до края на 2012 предстои период, който хората, очакващи циклични промени, дебнат с широко отворени очи. Всички знаем за 11.11.2011 и сме чували за датата 21.12.2012 година. Много малко хора обаче знаят какво свързва тези дати. Датата 11.11.2011 беше отваряне на портал и от астрологична гледна точка време-пространството претърпя сериозна промяна. Времето ще започне да се размива и да не бъде същото, каквото сме свикнали да проследяваме до този момент. Нещата ще стават или по-бързо, или по по-различен начин от това, което се е случвало до сега. Едновременно с това можем да наблюдаваме изключително интересни, изгъстени астрологични феномени, които ще бъдат тласъци на съзнанието ни по пътят на общочовешката ни еволюция. Какво имам предвид? Ние открихме, че на 9.11.2011 планетата Нептун стара стационарна. В миналото ми обращение обясних по-подробно това, който иска ще го открие. Ще дадем координати как. И на 16 планетата Сатурн, планетата Нептун излезе от стационарното си положение и прие своя прав ход към рибите. Нептун е в 29 градус на Водолей, което означава пълна трансформация на нашия ум. В датите, когато ще спомена, планетата Венера и планетата Нептун ще съвпаднат, ще екзалтират допълнително и ще привлекат, специално планетата Венера, ще привлече енергиите от целия хороскоп, от цялото небе върху себе си, което гарантира, че Божията любов или Христовата любов наистина ще стане факт тук на Земята. Какво препоръчвам? Първият особено силен тласък ще бъде по време на бъдни вечер и Коледа. Имайте предвид, че самото понятие бъдни вечер означава вечер на будуване. Защо? Защото, както е казано в архетипната приказка Тримата братя и златната ябълка, ако братята – илюстрация на духът, душата и тялото, ако братята заспиват, то ламята, илюстрация на астралната сила на злото, ще идва и ще отмъква златната ябълка, която пък е илюстрация на човешката мъдрост, човешката опитност, човешката енергетика, натрупала се до този момент. Всеки път, когато
нашето тяло, нашата физика и нашата психичност заспиват, ламята ни е отмъквала всички енергийни ресурси, всички опитности. Но е дошло време най-малкия брат, все още непробуденият дух в нас, да бъде на пост, особено на тази дата, 24 декември 2011 година, за да не може астралната ламя и този път да отнеме най-ценното ни, неродената мома. Защо? Защо тази дата е толкова свещена? Защото, освен че е Коледа и традиционно всички чакат Христос да се роди, имаме съвсем реални астрологически факти, които показват, че това е така. Ето, аз гледам хороскопа и какво виждам? Новолуние в 3 градус на Козирог, в много добри аспекти към Сатурн и Юпитер. Сатурн във Везни изключително силен, изключително благонадежден и добре ориентиран към това новолуние. Юпитер на свой ред, разширяващия принцип в знака Телец, знакът на ценностите, ще способства придобиването на нови ценности и добродетели, които са истински справедливи. Обърнете внимание на тази конфигурация. Ето е тук. Сатурн Везни, Юпитер Телец и новолунието в 3 градус на Козирог. Имайте предвид, че това ще се случи и в 5-ти дом, домът на Слънцето или мястото на Христос. Това е само една врата. Отново, оказва се, че всяко новолуние и пълнолуние от изброената дата 11.11.2011 до, обърнете внимание на следващата дата, 14 януари 2012 и след това всяко едно новолуние и пълнолуние ще бъдат поредното стъпало, поредната инициация пред съзнанието ни, за да можем да се подготвим за квантовия преход, годината на прехода, 2012 година, за да можем в края на годината да направим промяната на квантово равнище, каквото и да означава това. Това е, разбира се, една голяма мистерия и има доста различни пророчества, гадателства, какво ще се случи и как ще продължим напред. Всичко ще зависи всъщност от нашето преживяване на 14 януари 2012 година. А за мен това ще бъде една генерална репетиция дали ние сме готови да приемем Христос в себе си. Ако го направим и го направим както подобава, аз съм обнадежден и дори силно вярвам, че 2012 ще бъде година на умиротворяване в световен мащаб и до края на годината ще имаме много положителни промени. Ако изпуснем възможността броя хора да посрещнем както трябва и да окачествим тази дата като свръхдата, тогава може би нещата ще станат по по-драматичен начин, но да не избързваме. Разбира се, целта ми днес не е да разкажа всичко, целта ми е само да ви поканя на семинара, който предвиждаме, а по време на семинара, стъпка по стъпка, формула след формула, картинка след картинка, медитация след медитация, упражнение след упражнение, ще разкриваме пред вас идеята защо и как ще се случи това, че ние ще преживеем Христовата любов по един неподозиран и неподражаем начин. И във връзка с всичко казано до този момент, с известната психоложка Мадлен Алгафари, решихме да направим един семинар на датите 14 и 15 януари под заглавието Живият календар и троичният код 2012-2012-2012. Една много интересна тема, която ще бъде разкрита пред вас по време на семинара. Всички, които проявят интерес и любопитство към темата, очакваме ви, а междувременно ви желая изключително ползотворна, благотворна и щастлива нова година и аз вярвам, че 2012 ще бъде